Здравейте, приятели, днес какво антиви, аз съм Рос и вие сте с позаявка. Играта този път е Left 4 Dead, заявена от Авиатор 7854, ако не се лъжа, и Бугоев 17. И в момента съм пуснал с ботове в самото начало, защото нивото е по-кратко. Ето Губил, жената Зои, Луис, аз съм с Френсис и... така де. Рокер. Окей. Обаче съм пуснал на експерт, само да кажа. И сега ще се опитам да мина нивото. Значи играта е... Ох, е така, като няма зомбита или инфектирани кревас, това не вещае нищо добро. Между другото... Трябва да се пазите. Значи, първо, тези, които убивам в момента, това са съвсем обикновени инфектирани, т.е. хора, които след това са ги инфектирали. Оле-ле! Оле-ле! Така, следващите трябва да се пазите от този. Той с езика ви ви хваща и ви тегли. Но той може да... Тихо-тихо! Така, той може да е по сградите навсякъде и много лошава. Може да се освободите от него, когато ви удари някой вас, ваш съотборник с дясно ковче, така. Или пък го убият, нали? Или стрелят по вас, но все пак не... Вау, защо няма инфектирани? Едно от най-хубавите неща в игра... Оооо, как се... Аз го свалих. Едно от най-хубавите неща е това, че става за кооп, т.е. да си кооперирате с ваши приятели, т.е. да сте четирима и да минавате нивата. И също така има режисьор, който ако вижда, че ви е много лесно, когато минавате нещата... И веднага ще ви направи играта доста по-трудна. Точно не мога да го пиша, за какво става дума. Но има режисьор, виртуален, така в играта, който прави събитията, например, дали да завали дъжда, дали... О, не, не, не! Или дали да ви дойдат повече зомбите от момент. Това този диверия и другият, който трябва да пазите. Видях, като и изпочваща някакъв случай с какво... Зови? Бегайте дискриминацията. И веднага всички зомбите се втурнаха край за нея, нали? Това е всъщност неговата идея. Много е лесен за убиване. Другият е Хънтър се нарича, овецът, който ви се нахвърля и почва да ви бие. Не повярвайте ми, тук на експерт много бързо. И защото дори да са много зомби, как супер ще се всичко. И последният, а не, не последният, танкът. Той е от тази опасната, защото има около 5000 страна някъде и трябва да го свалите и тук в 3-4-мата, той въобще как да кажа, нито го забавите, нито нищо. Не, не само. И така, нито го забавите, нищо просто не остава. И така, неговата слабост е това, че той постоянно... че трябва постоянно да поддържа страха във вас, т.е. ако се намира много надалеч от вас, няма... той ще умре. Така. И последното е вещицата, която, например, може да е тук, айде е там да е в коридора дъното,
и да плаче. Това, което трябва да направите вие, особено на експерт, защото ви убива от първия път, е да клектите, да се изключите фенера, да не я гледате и да минете покрай нея. Ох, ето. Така, тук май го загазихме. Деца с тая бомба ги примамват и да отиват към... към нея и тя ги привлича и направо как да коментира това текшена толкова тега. Така, сега целта е да отидем тук. Но внимавайте, защото в тези... В тези коли, ако им се активира алармата и... Няма да се напредставя, просто... От всякъде ще дойдат. Аре, лате. Сега ще ви демонстрирам, де. Сам гайца поставим. Бегай, бегай, бегай! Бегай, бегай! Не! Аре, бегай! Така, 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 да. Окей, става лошо. И тук накрая вече ви изписва какви са вашите постижения в съответния турнир. Добре, това беше, надявам се да ви е харесала заявката. И така, ако искате, здобивайте се с играта, има всяки начин да начини да играете в мултиплеер и така, забавляйте се. Да, това е само второто ниво. Във всяко едно ниво имате да избирате между оръжия, ето. И така, и така, и така. Общо взето играта е много забавна. Да, има и елемент на ужаси, което понякога е много страшно, наистина. Но това естествено се компенсира, когато го играете с приятели. Така, надявам се отново да ви харесал и чао до следващия път. Awesome! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to play.